Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Фенат и днес ще снимаме Fender God PvP. Сервер е Faction, за тези, които не знаят. Предполагам, че няма такива, защото това е доста известен сервер. Сега ще му направим ревю. Това му е спауна. Тук ще ви спауна. И като влезете, виждате, тук има портали. Zend, Nether. Сега някакъв пич ме кара, нали ме пита дали искам да му вляза в факшена. Също ще направим ревю без PvP, защото не знам, аз нямам никакви итеми, за съжаление. И се надявам, нали, че той така ме кани в факшена му, така че е доста развит. Така, също ви покажа спауна от четирите страни. Лайки да ми писа, но тук има някакви поляни. Тук да си разкожете козите, ако искате, каквото искате, правите. Тук да си купувате XP, защото то е доста важно за реперване на сетове, ако нямате ранг, като мене. Така, тук има информация за дроп партито. Тук Съндей, демек неделя от 19, селото от... И селото от 19 и рандом... Нали, гледах с какво ми написа. И рандом, нали, има ивенти. Така, имаме... Да снимам факшен. Вау. Що ми казва F-Leaf, както си да. Така, тука, виждате за XP-то, както вече казах, тука е за enchanting-а. О, майко, трябва да ям. Така, сега, като се наяхме, тука вече само велите да си реперите, ако си имате, разбира се, левел. И тука пак е enchanting-а. И така, дайте да започваме направо от ларповете. Така, ларп бонус. Така, имам си картофчета. Обаче те ще свършат. Ларп бонус, какво е това? Да, тук не е ли беше снимала. Тук си беше започвал клипа. Значи тук май минавате... Тези всички с Home OMG. Минават и взимат итеми. Джъмповете с такъв... Честове, де поведнъж се отварят treasure chest-ове, как бяха. И да виждате, от тук се почват различни джъмпове тук. Това е на боинг джъмпа. Така, това там не е много правилна форма. Както и да е. Warp. Дъпа шоп, де си купувате ранкове. Дъпа шоп. Сега тук няма ви покажам какви са нещата, защото са 10 хиляди. Така фулка про 4 Unbreaking 3. Тук нещо се пече. Ракията в мазето. Тук са за пари. 4 легендарки тук. Забранено изцяло трейдването с ДП. То май не може. Тук са ви спаунерите и тук са крипа яйца. Така, и тук сега излизаме горе. Където това ма е най-низкия ранг, Ender, който е един месец, 8 дп. Тук е Donator, после какво е? Donator Plus, Legend, после е Ender God Plus, значи първо Ender God и после Ender God Plus. Добре, малко бърното трябва да сменят местата. Сега тук си идвате, купувате си и тук си кликате. Ама виждате, че аз съм... Така, виждате... И Ауейкеда ми спомена за неприятното нещо. Което, както и да е... Като... Ти думи, проси скайпа, ма...
Днеска в клипа си го показах, защото съм тъп. Няма да ви приема така и така. Не се надявайте. Ако трябва да си го смена. Обаче, така, това е Drop Party Dead, тук ви спамва често и вие си ровите така, бля, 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 бля. Не, нали, не да се чупа, да лагва, ами вие си отваряте и си взимате каквото искате. Така, Enchant сме го видяли. End, може да пропусна някой warp като XP. А, Enchant, Fishing, които са... Не, Fishing не е на спавна. Така, Warp End има определено място и след това можете си строите, да създавате Faction... Фото и да е, така, прощавайте, но мраза телефон ми да... получи каквото и известия по време на клип. Warp... После е Food... А не, Fishing първо. Така... Това е много минерал, Warp. Нахто са мини геймсовете. Фишинг е огромен. Така е, тук има някакви маняшки кораби насякъде. Така, Warfoot. Е, доста уро. От до стари светове. И така, след 200. Тук има кози. Овце, бе, какви кози. Тук прасета, явно там крави, най-вероятно. И така, и ще ви покажа какво е якото, че е някакво терикатско направено. Искате, тук те не може да качат, няма никакви допълнителни неща, които загрузяват. Ами се качваш да вода. И гърми нещо. Warp Help. Аз сега ще ви покажа. Така, Warp Help. И това е доста старо. Това си го спомня много да. Добре, добре, тук аха се бихва. Това се битва на аукционите, които са, така ти пише, за всеки Faction сервер. Нали, предполагам, че всеки знае. Така, прескачваме няколко и отиваме на Warp Mini Games. Защото не искам някакво ревю 200 часа, защото вие си знаете сервера. Така, тук, също ще кажа, тук е моп арената. Тук какво е? One in the chamber. Или, мисля, че така се чете. Ender Seek. Това може би е Hide and Seek. Не знам. И 1v1. Които са затворени, демек работят 2. Предполагам, че и другите ще бъдат затворени. Не знам. Но, щом са направени, би трябвало. И така, това е една забавна част. Освен това, ако не знаят как да избягат от PvP, не чакате 30 секунди или там колко са, пишете ma join ma 1 или 2. И ако имате късмет, арените да не се фигра, веднага ще ви пусне, после пишете ma leave. Е така, и не е нужно да чакате там 3-5 секунди. Това е някакъв Nether Fortress, който... Респаун, нещо като Nether Fortress, обаче на Nether Spawn. Недра, не знам дали мога да излезе на там, не съм проверял. Както и да е, не ме интересува. ORPVP, където стават повечето мелета. И всъщност може да скочи меса, защото това ще... Са... Да, бе, тъй като гледам как се бият някакви фулки. Аз какво отправя там? Не знам. Омага, те се завряха там долу дупката. Обаче се скачваме. Все пак с това ще завърши клипа. What the fuck? И са... Клипът ще завърши с умирането ни. Не. Аре, сбийте се, бе. Аре, бе. Добре, убихме двама. Но след това, разбира се, не можах да пръсна хелтките. Както става нон-стоп. Това не е... Купувам SMS за 4 дъпа. То дъпа до не мога се праща.
хао си мислех. Така хора, с това завършваме клипа, надявам се ви е харесало. Особено за, може би за 20 секунди видях какъв OPB става той сервер, така че се надявам да влезете и сами да видите. И това беше всичко от мене. Виждате прекрасния спаун. Надявам се да ви хареса. И до скоро.